Привет, дами и господа, казвам се Любош Риха и аз съм основател и собственик на DIC Holding. Позволете ми да представя на вашето внимание нашия нов и уникален проект, който нарекохме Диамантен на сигурност. Основах DIC през 2005 година. Стартирахме в Чехия и Словакия и разширихме компанията в други европейски държави и в Азия. През последните 15 години реализирахме значителни продажби на диаманти и бижута в нашите магазини. Виждаме, че светът става все по-технологичен и комуникацията, както и много други дейности, започват да се извършват основно онлайн. Тази тенденция ще става все по-изразена през следващите години. Именно за това добавихме нов и модерен инструмент към традиционните продажби, който нарекохме диамантен на сигурност. Той позволява на хората да спестяват за мечтаното диамантено бижу. Освен това, благодарение на програмата за лоялност, те могат да имат и стабилно нарастващ дял от печалбите на нашата компания. И ако един такъв клиент е достатъчно активен, той може да си осигури доста интересен и бих казал важен доход. Това може да стане чрез поделяне и препоръка на диаманта на сигурност, чрез традиционен личен контакт или просто използвайки силата на онлайн средата, споделяне на кампании и реклама в социалните мрежи, разпространяване на своя афилиейт линк и така нататък. При създаването и развитието на диаманта на сигурност използвахме всичко, което сме постигнали и научили през последните 15 години. Създадохме проект, който има силата да промени към по-добро живота на много хора по света.